Марти, хайде, мамо, да върнеш мечетата обратно, откъдето ги взе. Върни ги обратно. Пазела ли ще нареждаш, мамо? Хайде. Хайде, мамо, давай да нареждаме. Така, слагай буто. Слагай буто. Браво, мамо. Ау, пожарната кола ли намери? Браво, мамо, браво, мило! И линейката, браво на тебе! Ау! Какво е това? Самолета ли? Браво на Марти! Браво, мамо! Това какво е? Хеликоптер? Браво, мамо! Ти всичките можеш да ги слагаш вече! Ти си много добър вече на пъзъл. Къде са другите? Какво намери? Туто! Туто! Туто и кораба. Хайде сега да видим. Кое ще сложиш първо? Завърти го, мамо. Завърти го, още малко го завърти, Марти. Дай. Хайде ти служи влакчето. Браво, мамо, браво. Хайде, какво остана? Мотора? Мотора остана, хайде. Браво, мамо! Браво на Марти! Браво на Марти! Искаш ли да подредим сега това? Фигурките от Елмо. Хайде, подреждай ги, мамо, тя. Браво, мамо! Браво, мила! Така, къде е жълтото триъгълниче, мамо? Ето го жълтото триъгълниче. Хайде, сложи го него, мамо. Сложи го. Мачи, това не се слага тук, мамо. Това е на другата игра. Ей там, където трябваше да го сложиш. Ще го сложи, обаче. Чао! Чао ли ми казваш? Ах ти, идеш при мен да пипаш апарата, нали, мамо? Да, няма да пипаш, мамо. Мама иска да те снима. Да, аз. Да, мамо, не пипай, мило, не пипай, мамина душенка. Я се усмихни, точно така, усмихни се, мамо.